Чудо си е, аз тук с шампионския пояс, като в кетча съм дошъл и Милан издържа. Ако да, трябва да бъде като кралското меле, 19 титли. Да, остана си последен на ринга Милан, аз не очаквах. Здравейте, скъпи приятели, добре дошли на Board Game, аз съм Ники. Вече сте се ориентирали от заглавието, че посвещаваме днешния епизод на шампионския сезон на Милан. Първенството в Италия завърши преди около месец. Може би сме закъсняли с този анализ на представянето на росонерите, но все пак решихме да направим това видео, тъй като вярваме, че имаме какво да ви кажем като любопитни гледни точки, говоря в множествено число, защото основна движеща сила на този епизод, за мое огромно щастие, е колегата Валери Генов. Към разговор с него ще се насочим след броени секунди. Преди това, както винаги правим на Board Game, искам да ви дам бърза обосновка на определението чудо, което сме поставили в заглавието, определение дадено за стигането на Милан до 19-то скудето в историята. Чудо, защото през миналия сезон Милан завърши на четвърта позиция с почти същия състав. През лятото на 2021 година бяха внесени корекции в състава. Някои хора си тръгнаха, други бяха привлечени, но Милан така не направи някаква грандиозна селекция, чрез която човек да си каже да, росонерите през следващия сезон вече трябва определено да се борят за титлата. Като прибавим контузията на Симон Кяр, изтичащия договор на Франк Есие, липсата на адекватно и успешно дясно крило, проблемите с контузии на Златан Ибрахимович през този сезон, и това са само част от нещата, които могат да се посочат. Накрая Стефано Пиоли постигна едно истинско чудо, извеждайки Милан до титлата. Още повече на фона, че съставите на големите съперници, на основните конкуренти за скудетото, на хартия определено това знаят и феновете на Милан, изглеждаха по-зрелищно, по-гръмко, по-грандиозно. Но Милан с отборно усилие, с дух, с желание, за радост на много футболни романтици и на хора, които обичат футбола като мен, които не е нужно да са фенове на Милан, но със сигурност това са хора, които са се насладили на факта, че отборната игра, че единността отново триумфира. Толкова от мен, сега се насочваме директно към, повярвайте ми, изключително любопитния разговор с Валери Генов. Той има много интересни гледни точки за доста от основните теми около Милан. Те са нестандартни, вярвам, че са много интересни да ги чуете, да помислите върху тях и тогава евентуално да коментирате. Приятно гледане! Скъпи приятели, ето ни с Валери, извън студиото, правим им разговора в по-зелена среда, за да бъде по-приятно и за вас, пък и за нас, лято е, защото не сме на въздух. Вака, много ти благодаря. Аз че благодаря също за поканата. За участието. С огромно удоволствие ще си поговорим и за Милан, и за серия, дори ще направим два отделни епизода, тъй като иначе прецених, че при всички положения ще направим по-дълго видео, тъй като и ние сме много... си дърдорковци и двамата. Да, дърдорковци, барборковци, пълен пакет, и просто много рядко се виждаме и можем да си говорим и така спокойно за футбол. Винаги е. Гледаме студията, преките предавания, говорим си по-професионално, а сега ще си поговорим за чудото според мен, че Милан стана шампион. Сега ти вече можеш да кажеш каквото искаш, можеш да се съгласиш, да не се съгласиш. Твой си е избор. Чудо си е, аз тук с шампионския пояс, като в кетча съм дошъл и Милан издържа. Ако да, трябва да бъде като кралското меле. Като 19 титли. Да, остана си последен на ринга Милан. Аз не очаквах, признавам си, още есента, като започнаха добре нещата, победи, знаех си, че ще има отново онзи период, в който има 5-6 мача, които не се взимат. Да. Оттам насетне вече ще се възползват противниците в лицето и на Интер, очаквах Ювентус да бъде далеч по-добре. Наполи също ме изненада, че вървяха чак толкова добре, наистина почти до последния момент държаха под пара другите два отбора. И като стана март месец, април, пак онзи спад от поредни двубой там с Торино, с останалите отбори, с Дженуа, ако не ме лъже паметта. Да. Лица на голове. А така и като станаха тези неща, си казах край, поне втори, макар и признавам си, че ако бяхме втори зад гърба на Интер, ще да ми бъде най-голямата болка. Предпочитам със слово да е шампион или Ювентус или който и да е, но да не е Интер просто, който и да е друг. Ами да си призная, от разговори, които сме имали точно в онзи период, ти беше бая скептично настроен за това, което се случва и за всеки матч беше, тук ти спускаме точки. Не беше толкова уверен, че ще успеем. Ами това е така, защото имаше моменти, в които просто не виждах тази игра на Милан, която имаше, например, от миналата година, пролета, от есента, нещата както вървяха добре, а и още повече така, хайде да не казвам, ме натъжи, но ме разочарова представянето в Шампионската лига. Бях убеден, че поне втори може да бъдем. Хайде, първи, нали ясно, разликата с Ливърпул огромна. Но там като видях, че сме последни с... Да, наистина, в последния момент... Шанс, да. Да.
Но някакси се разочаровах и се виждаш и в класата на отбора огромна разлика с Ливърпул, с един Порто, дори Атлетико Мадрид. И си казаха, бе, ние от тази група не може да излезнем и сме последни. Каква шампионска титла, какви 5 лева. Само, че си станаха 5 евро, 500 да, евро и така нататък нагоре се дигаше. Но признавам, че просто не виждах потенциала, защото има няколко футболисти, които са несменяеми титуляри. Един от които е вратаря, това е ясно, но другите са с доста, доста спорни качества, момчета, които ако ги сложим в друг отбор, според мен ще бъдат първите изритани. Да, вероятно е така и тук е работата на треньора, но именно тъй като споменаваш състава, затова и много хора сега ще кажат, е, Валерий, каква шампионска лига, то състава е доста компромисен, пак че Милан стана шампион. И аз съм също от тези хора, които мислят, че реално като класа в състава, като индивидуални възможности, Милан трудно можеше точно в миналия сезон да направи нещо голям шампионска лига, но пък имаше шанса, поне се бори до последно, което никой не може да отрече. Аз само да кажа, че ти сега накара един куп хора да съжаляват за всичко, което си мисли. За теб как си фен на, чакай да ги изберем, Барселона, Реал Мадрид, Манчестър Юнайтед, Ливърпул, Интер, Ювентус и още всички европейски грандове, което факт за нас журналистите винаги си имаме. Имах един матч за купата на Италия по-миналия сезон, полуфинал, Ювентус-Интер и тогава някои мои познати, които не са ми приятели, не знаят от кой отбор са, ми казаха, ти защо подкрепяш Ювентус, от кога си толкова голям фен на Ювентус и така нататък. Аз си казах, че няма подобно нещо. Други пък са считали, че съм фен на Реал Мадрид или на Барселона. Напротив, аз в Испания даже горе-долу симпатизирам на Атлетико и то най-вече заради треньора и на Валенсия заради историята, но не съм фен. Не сега, мога да кажа, седя и гледам. Ще напиша, абе, не убеждавайте. Да, със сигурност ще има такива. Интересно ми е, ти в края на сезона вярваш ли, че наистина нещата ще се получат, особено когато аз си казах мнението в едно видео, когато, между другото, казах, че Милан ще е шампион на канала, има го като доказателство, бях категоричен и там си изложих, имаше един куп доводи, сигурно 10 точки бях написал на дъската, но когато всички започнаха да говорят за уния трудни мачове, Верона, Сасуоло, Аталанта, как не било възможно Милан да не изпусне точки и така нататък, ти тогава как гледаше, вярваш ли, че... Аз да ти кажа, много ме е яд още, макар че не знам дали нямаше да е за добро, защото си бях взел билети за матча за Фиорентина, смятах да отида, но заради самолетните билети и много високите цени на нощувките в Милано се отказах, защото просто не си заслужаваш, иначе самите билети даже бяха евтини, говоря за билетите на Милан. И щях да бъда много щастлив, че съм бил оставил едно парченце от себе си в шампионския сезон. Е, ти го правиш, но след това пък си помислих, че можеше да бъда някаква страшна котва и да отида и Милан да падне. Прасти малко кръг това... са елементи, така че... Да, бил съм на матч Милан Ювентус финала за купата на Италия, 0 на 4, тогава Донарума се изяви отново и Гатузо, така че... Да, така че е по-добре, че може би пропуснах. В интерес на истината очаквах най-големи затруднения Милан да има с Фиорентина и така и стана. И ако трябва да бъдем честни, Милан тогава взе късмет, с късмет матча, защото ако не беше грешката на Терачано, нещата отиваха на кино. А бяхме ли изпуснали този матч, Милан със сигурност нямаше да бъде шампион. Виж, за другите матчове с Верона бях малко по-спокоен, въпреки че там нещата също в началото не се развиха добре. За Аталанта също бях убеден, че Милан ще спечели, просто защото Милан играе много лесно и добре. Далеч по-успешно с Пиоли срещу отбори, които атакуват, излизат на мяца с отворена игра, обаче с страшни мъки срещу затворените отбори. Помня с Калери в Сардиния едвам се взе мача, с Торино си късах нервите, щях да щупя поне 5 предмета в къщи, сред които и... Тъй като мача не беше особено зрелище, на мен ми се наложи да го коментирам. Да, на всичкото отгоре, нали, и се наредиха и поредица от такива мачове и в един момент си каза, ми край, спукахме гуми, но добре, че просто беше Болония и се радвам, че Синиша Михайлович по никакъв начин не позволи на неговите футболисти дори от разстояние да подценят. Отбора до ден днешен има мемета за Штефан Радо. Скоро, ако не ме лъже паметта, имаше той рожден ден и миланистите му честитяха масово в публикациите под неговите социални мрежи. За Йонос Радо, да кажем, не Штефан Радо. Да. Той Штефан Радо си имаше преди как ти е? След малко за Лацио ще кажем. Всъщност ти избори няколко мача, но те ли ти влизат в критериите за
тъй като винаги трябва да определим някакви повратни моменти в сезона на даден шампион. Ясно е, сега много хора ще кажат, те Интер бяха слаби, те си пропиляха шанса. Служи си, не го дръж само. Да. Те вече всички разбраха. Няма какво да криеш. Не си го дръж, от редките моменти, в които могат да се разкрият съвсем абсолютно. Спокойно. Ами да, затова винаги казвам, че ние също сме фенове на играта и ние си имаме своите пристрастия, но особено когато работим, ние точно защото обичаме футбол, затова го правим емоционално. Който иска да го разбира, който не. Ти първосигнално, кои са мачовете, които се знаят? Аз ще кажа, за мен е второто дерби Дело Мадонина, когато Милан обърна през второто по време, въпреки че не изигра никак добър мач, но стигна до 2-1. Тогава, колкото и банално да звучи, но това си беше психологически много важен момент. Да, това беше в края на февруари. Много казват от анализаторите в Италия, четат, че това е бил повратен психологически момент, но въпреки това Интер имаше немалко периоди и след това да водеше в класирането, да не забравяме. За мен най-важният матч и най-важният момент и гол беше на Тонали срещу Лацио на Олимпико, защото това се разигра 5 кръга преди края, горе да оказвам го наизуст така, но около 5 кръга преди края на сезона. И ако там Милан не беше спечелил матча си, въпреки опълчението на Лацио, аз толкова антифутбол от страна на Лацио от години не бях гледал, ако там Милан не беше спечелил, можех да си догледам спокойно сезона до край. Коста ми много от към нерви, от към неща, но се радвам, че така се развиха, но това за мен е матча. Може би бих могъл да добавя и срещите, които са с топ отборите, например победата на Милан срещу Наполи в Неапол, също много важен момент, но все пак заради близостта до края, до ти виждаш вече финалната права, виждаш как едва ли не една купа в края те чака, ако не беше този гол на Тонали, просто сега можехме да си говорим защо Милан завърши втори. Сандро Тонали влиза ли в твоя, ако искаш топ 3, ако искаш топ 5, колкото искаш футболисти, времето ни общо взето не е толкова ограничено, на основните фигури, които са изпъкнали, защото да, говорим за отборните способности на Милан, за задружието, за единността, но все пак винаги трябва да отличим и дарени футболисти. Той влиза ли в категорично, но той е от тези, които ми влизат в твърдите титуляри. Ако трябва да изброявам отбор с хора, които не бих пипнал от страна на Милан, той е един от тях. Огромно израстване. Да, всички, когато го привлякоха от Бреша, казваха, че това е голям талант, ще се развие. Първият сезон му беше приливи и отливи, даже сезон и половина. Да, но този сезон направи нещо изключително и макар и много хора да говорят, че заради прическата е Пирло, други казваха Гатузо. Аз обаче не знам защо страшно много ми напомня като игра на Амброзини, защото Амброзини беше от тези играчи, които помага много в защита, но беше полезен и в предни позиции. Докато Гатузо в предни позиции не го брои, головете му бяха на една ръка. Да. Пирло пък беше далеч по-офанзивен и много по-напред в игрището разположен, докато Тонали си е малко по-дръпнат назад. И някакси по-ми напомня на Амброзини в стила си на игра, в качествата, които има, хъса, който даже има. Така че Тонали ми е един от задължителните. Само добавям, че мен страшно ми харесва, че той накрая просто се наслаждаваше на футбола. Тъй като ти като си дефанзивен халф и знаеш, че трябва да играеш по-дисциплинирано, за да тръгнеш така в атака и да опитваш да бележ гол, и показва, че ти гориш от желание да спечелиш мача, да направиш нещо важно, да поведеш отбора, което трябва да бъде оценено. Изиграе тази роля на лидер не един и два пъти и си личи, че има сърцето към Милан, не една и две снимки има от детството му, че фен на Милан, но само за да довърша за футболистите, които са важни. Маньян със сигурност е един от тях. Калабрия е един от тях, защото и неговото израстване е сериозно, макар и Манчини да не го вижда това, явно си имат някакъв друг конфликт. Сега игра тук, последно срещу Германия игра, имаше някакво участие. Да, но епизодичен. Калабрия в Италия, поне за мен в италианския национален отбор, е онзи стария Калабрия от Милан, докато вече Калабрия в Милан е съвсем различно. Съвсем различно ниво. Томори, топ попадение, аз бях леко скептичен, но обрами всички точки. Калулу, но не като бек. Като бек, честно казано, изтърпвам, като гледам мачове Калулу като бек. Нали, ясно, че причините са за да запълни дупката. Но като централен бранител беше топ в последните 6-7 матча, когато трябваше да бъде до Томори. Двамата с едно 20 години са играли заедно. Кяер, задължителен, също ми е в отбора. Казахме вече за Тонали. Бих добавил заради лидерските си качества и голмайсторските, разбира се, Ибрахимович. И Кесие също бих добавил, но той вече е пътник, така че не го броя. Ама те много хора не му вярваха, но той до последно също игра. Раздаваше се, интересуваше го Милан. Не беше
Аз си мислех по едно време януари, февруари, че някакси така вече не му е толкова важно, оставам му на заден план, но мисля си, че той като видя все пак шанса да помогне за шампионска титула първа от 2011-та, да влезе в историята, да бъде изпратен с уважение заради начина, по който е вложил усърдие в битката, точно, точно, и мисля, че е. Тогава се напъна да покаже. Играше си до последно, личеше си, че не е да не влага усилия и напротив, даже си гореше в играта. А и последният, който да не забравя, който заслужава също комплименти, е човека с татуировките. Без Ернандес просто Милан няма да е същи, то си личи. Да, аз малко така сконфузно ми стана, не исках да те прекъсвам, а ти си избори списъка с важните играчи и Рафа Ляло го няма там. Пък знам хората твърде друго. Да го увеличаят, да, с това, което направи. Аз също не мога да оспоря влиянието му, статистиките и така нататък, но с теб сме си говорили и дори не съм влизал с теб в тази тема. Запазвал съм се за такъв разговор да ми кажеш защо. А и ние на Board the Game винаги се опитваме да показваме различна гледна точка. Не е баналното, което насякъде може да бъде прочета. Да. Кажи ми ти защо имаш така някакви, как да кажа, Много около, по-различни виждания от голяма част от феновете на Милан, да ти кажа. Малко по-предпазлив си в мнението си за него, хайде. Ами, даже бих казал, че сега е момента да се продаде. Въпреки, че всички миланисти казват... Те искат да градят отбора около него. Всички, да, всички миланисти казват, не, напротив, колкото и да им дават 70-80 милиона, според мен, за тези пари може да вземем човек, който е, хайде, почти готов футболист. Докато наляло, той е един, може би, нешлифован диамант, който може би има още много работа обаче да свърши. На моменти ми напомня на Винисиус от гледна точка на развитието, че първия му сезон по-така, втория още по-така и третия почва да се показва. Но този сезон, въпреки головете, асистенциите, пил съм си хапчетата, нали, не е да говоря някакви брани, тотални глупости. Който не разбира, ние в случай това не е мнение, с което, нали, целим някакво заяждане. И да не обременявам хората, да. Не, всеки има различни виждания, не е нужно в този свят всеки да има всякакви. Както аз приемам вижданията на хората, които коментират така, и те трябва по някакъв начин да приемат нашите, да ги разберат като нещо нормално, всеки може да каже. Аз веднага се обосновам моето мнение, защо? Защото на последните мачове от последните 6 кръга конкретно. Гледах страшно много по дупе. Един от мачовете успях и да коментирам Калер и Милан. Другите ги гледах с интерес. И гледах по дупа неговото представяне конкретно, защото в атака Милан скърцаше. И ако трябва да бъдем коректни и конкретни, именно в последните 6 кръга Милан страшно трудно бележеше. Изключава срещу Верона, но в останалите мачове се взимаха на мускули, на мъка, на грешка, на... и маха ми с слово, където хората си вкараха два автогола, кажи речи. Ето, този мач. Но този мач е последен, да. Но другите бяха страшна мъка. Абсолютно страшна мъка. И с Аталанта, и с Фиорентина, с Калери, за който споменах. Направи, с Верона също, с Лацио. Страхотни асистенции, имаше някой много силни Милан. И точно понеже гледах, да, и точно понеже гледах атаката, да, човек има страхотна линейна скорост. Оставя хората си като някаква кърпичка зад гърба си, няма шанс да го настигне. Това му е най-голямото оръжие, то е ясно. Аз и ти е там на дървото отзад да го оставим, пак ще ни догони за стотни. Сигурно, да. Обаче, тук идва два други момента. А, момент на пас. Много грешки в тази насок. В матча с Сасуоло няма да забравя, при 0 на 1 беше резултата. Жиро имаше три ситуации поредни, атаки, в които той му се разсърди и му каза, що не ми я даваш. Да. А Жиро е опитно. Куче знае кога как да се очаква пас, кога да завърши, кога да не завърши дадена атака. Момент на подаване. Завършващ удар. Има не един и два случая в мачовете на Милан, в които Леао, включително и с Сасуоло, на фронтална позиция на вратата от границата на наказателното поле, той не оцелва вратата. Ако имаш претенциите да си класен футболист, да си следващия Кристиано Роналдо, трябва да ги вкарваш тези положения. Не може да позволиш след крака да ги пропуснеш. Тоест ти не го виждаш като суперзвезда в бъдещето? Човек, който може няколко, да кажем, 5-6 години да води Милан? Съдейки по поведението му извън терена, много ме притеснява поведението му, нещата, които са му приоритет. Аз не мисля, че футбола му е номер едно в живота. Съдейки по антуража му, по снимки в социалните мрежи, игри на компютъра, не само на компютъра, на конзоли, да. Постоянно някакви почивки, ваканции, знаехме и сега за новия договор, как опитваш така леко да изнудва ръководството. И още един компонент, който ми направи много важно значение в играта му, което бях даже готов в спора си с един колега, който и ти много добре познаваш, за играта му в защита.
в мачовете с Фиорентина, с Аталанта, ми направи изключително голямо, така много сериозно го видях, впечатление ми направи. Тръгне на атака, изпусне топката, защитника ме отнеме и той счита, че не трябва да се връща. Окей, знаем, че Неймар го прави, Роналдо примерно го прави, да, Меси също, но ти не си стигнал до там. Да. А той го правеше много често. И другите трябва да го правят, нали? Треньорите не се радват много на това. Но в друг отбор, като примерно да речеш Клоп с Тухил, ще му скъсат гащите за това нещо. Да, и съм убеден, че няма да му се размине. И нали, би имал доста сериозни разговори. Така че момент на пас, тайминг, завършващ удар и връщане в защита, помощ, са три неща, които много трябва да оправи. Те са на ниво АБВ при него. Добре, беше достатъчно обстоятелствен. Всички доводи си даде, който ги разбира, окей, който не ги разбира, да ни каже своите в коментарите, за да направим една хубава дискусия. Сигурно ще много хора ще кажат, че те пък ще оценят рапорел по друг начин. Но това е напълно нормално. На много хора, много мнения. Искам и се още няколко аспекта да засегнем и то бързичко, за да не стане видеото прекалено дълго. Кажи ми няколко думи за Пиоли и ти от хората ли си, които считат, че той е основна причина. За мен е на 50%. Не знам, за развитието на Милан. Със сигурност е поне 50%. Да ти кажа, аз в мига, в който си тръгна Гатузо, в мига, в който дойде след това Пиоли, аз си казах, он е поредния човек, който ще се упражнява на Милан, заради това, че нямаше кой знае каква сериозна визитка в миналото. Да, той има някои добри резултати в миналото, с Лацио, с Интер дори. Фиорентина участи също, да. Фиорентина, да, там много си го харесваха. Но, честно казано, бях скептик, но направи това, което може би е идеалното за един отбор. Спазването на дистанция между футболистите и треньора, в същия момент да има една, да го кажем по-старому, другарска атмосфера. Спотяваше и особено на края сезона. Което е много-много важно, защото иначе знаем дистанцията с треньора до какво може да доведе. Сега като тактика, естествено, че си има своите кусури. Едно от тях е точно за пробиването на много затворените отбори. Това продължава да бъде проблем. Именно, да, окей, бавно, постепенно Милан ще пречупи съперника, но с такива по-затворени отбори, два поредни сезона, Милан бере страшни ядове. Убеден съм, че това би било като Инзаги в Лацио. Махнеш ли го Инзаги от Лацио, от отбор от Шампионска лига, осми на финал, отиват на кино. Ако сега беше някой друг треньор на Милан, пети, четвърти, евентуално шести, нещо такова, но шампион за брави, просто няма никакъв шанс. Тук съм на същото мнение. Преувеличено ли е влиянието на Златан за този сезон специално? Тъй като изобщо не го поставям под съмнение. Златан е великан във футбола, легендарна личност. И като характер, и като изяви, но преувеличено ли е влиянието му този сезон? Тъй като той не игра много. Имаше своите важни моменти, дори там при гола на Тонали срещу Лацио, за който каза, точно Златан беше в наказателното поле. Кажи ми ти как виждаш нещата, считаш ли, че наистина пък неговата фигура като вдъхновител, като сборна личност за всички останали, който да ги обединява и изигра своята роля? Много важна роля има. Всеки един отбор, според мен, има нужда от един такъв, ако има възможност, разбира се, си го позволи и финансово, от подобен човек, защото начина му на аурата, с която той влиза, всички ни е ясно за неговото его, но аурата, с която той влиза на терена, влияе на останалите. Отделно, нали, амбицията да нахъсаш останалите, да им вдъхнеш от своя шампионски менталитет, това на Милан много влияеше и пречеше, че нямаше такъв, защото колкото и да взимаха се скромни имена, хора, които са младоци, те първо да се налагат. Ако ти мислиш, че нещо сме забравили да кажем около този сезон, мен ми се иска накрая буквално в минути и половина-две да очертаем това, което се случва в момента. Ясно е, че до началото на новия сезон има около 2 месеца, тогава пак евентуално ще си говорим, тъй като и много неща предстои да се случат. Но в момента да кажем набързо, Милан е пред смяна на собствеността, която просто трябва да бъде официализирана документално. Шампион, който обаче в момента не инвестира средства, явно точно заради това, че се чака документално всичко да бъде оформено, което обаче влияе на селекционните планове, тъй като има хора, които са били договорени буквално, като дори Свен Ботман, Ренато Санчес излязоха информация в последните дни. Да. И докато Милан няма парите да финансира тези сделки, други клубове отиват и си прибират тези играчи. Затова се говори, че Масара и Малдини с изтичащи договори сега в края на юни може да си тръгнат, а те също явно свършиха много добра работа, все пак привличайки що годе прилични футболисти, с които Пиоли спечели титлата. Изобщо малко пак се създава това впечатление типично по-италиански за несигурност, въпреки че уж периода е добър. Факт, сега лятото, честно казано, преди няколко часа ми излезе едно меме, което беше за това как всички чакат трансферите на Милан и мистер Бин, който е в полето и си е легнал накрая, чакайки, и в крайна сметка нито един трансфер не става.
За жалост Милан явно е орисан в последните десетилетия, все така да му се случват нещата. И отбор е далеч все още от това да даже да си помисли да се вземе някоя суперзвезда. Аз от това, което успявам да чета като трансферни слухове, са хора, които имат изтичащ договор или до година им изтича, евентуално биха били привлечени. Като Диво Кориги, нали така? Да, Асенсио също се спрягаше, който би бил чудесен за дясното крило. Именно защото до година му изтича договор. И то прословутото дясно крило, където си остава слабо звено. Ахилесова пета, факт. Говори се, ти го каза за Ботман, обаче все повече и Нюкасъл напират. Ренато Санчес е с единия крак в ПСЖ заради Луис Кампус, който е спортен директор, познава си го отпреди. И накрая Милан остава с пръст в уста, а в същия момент има хора, които напускат, има други хора, които вече се вижда, че не са за ниво някой, шампионска лига. Ако някой вижда, че състава нали, е много окей, не трябва да се подсилва, това е далеч от истина. Значи, ако пак отбор иска да е четвърти в шампионската лига, окей. Но аз честно казвам, на мен вече не ми е... Той на Милан не му отива. Да, и на мен вече честно казвам, ми се иска Милан да пробие в тази шампионска лига. Далеч съм от финал или титлата. Това е много дълъг път. Бъде конкурентно способен. Но поне до един пуст осмина финал да мога да си направя кефе тук и ако ще и на студио да може да направи. А не да бъде някакво ходене по мъката, но връщайки се към темата за собствениците, това, което най-много ме притеснява, беше информацията, която имаше като анализи в газета Дело Спорт за това, че тези американски собственици ще бъдат от типичните комерциални типове, които просто идват, взимат един отбор, опитват с минимално средство да го направят максимално печалбарски и след това си тръгват. Да. Едно от първите неща, които ме притеснява, например, се сещам, даже което няма нищо общо с спортно-техническата част и с отбора, е ако щеш даже и с логото. Ако ти прави впечатление, емблемите в италианските отбори станаха, ето и Фиорентина си я смени ушким заради да бъде Ювентус по-модерно, Ювентус и така Интер нататък. Интер прави нови слогани, Милан и така нататък. Надявам се, че Милан няма да се плъзне по тази плоскост. Това е обаче настрани. За Малдини Масара се твърди, че все пак ще останат, ще имат предложени нови договори. Газиди със сигурност е аут. Макар и човека според мен да направи немалко също и да застана зад Пиоли в един много тежък момент миналата година, когато отбора беше в криза, той каза не, Пиоли остава, защото иначе с един крак медиите го бяха изхвърли. А що се касае до трансферите, вчера ми излезе една статия в газета Дело Спорт, за че Милан ще има между 50 и 60 милиона евро бюджет. Честно казано, това е несериозно. Пазара в наше това време е несериозно. Е никак много. Далеч съм от парите, които в Англия пръскат. Но ти поне да опиташ да си конкурентно способен на италианските отбори, на тези, които като Ювентус, Интер, които могат малко повече в последно време да си да си позволят. Отново иначе Милан ще стигне до с трици маймуни, нали, да стават неща. Поред мен Милан трябва да се цели задължително. Въпреки че взе Ориги, един много добър втори нападател, който да може да играе на място на Брахим Диас или заедно с Жиро, наклонена черта Ориги, наклонена Ибрахимович, когато се върне. Едно дясно крило задължително и да речем Сале Макерс, ако остава да е просто резерва. И вътрешен хал ще трябва, тъй като Кесие вътрешен трябва хал задължително. Пен на Серик Крунич, сега с моите уважения, но... Чакай, че ти ми напомни за босненския Меси, както го наричат. Да, Пен на Серик Крунич, те са пак компромисни варианти. Пак усърдие, влагат се, но са компромисни. Тоест, абсолютно. Не искаме да кажем, че Милан има най-слабия състав. Дали сме в тази мисъл? Просто за дългосрочен план трудно е с такъв състав да изкараш. Затова аз го определям като чудо, тъй като в рамките на Исен Пиоли го постигна, но сигурен съм, че самият той си дава сметка, че трябва достатъчно качествена скамейка. Предвид съставите на останалите, ако Интер има и Дибала, и Лукако, и ако Лаутаро остане, нещата наистина изглеждат много различни. Категорично, аз не, виждам... Не, индивидуалната класа е решаваща. Да, но като гледаме само ако щеш скамейката на Интер и на Ювентус конкретно и на човек му става лошо. Така, и като я сравним с тази на Милан, пък му става още по-лошо. Така че трябват попълнения задължително, поне на тези постове, които и изредихме. В защитата може би нещата са най-добре, макар и като заместник на Калабри, аз Флоренци да не съм много съгласен, но Пиоли явно много си го харесва. Да, явно, че се разбира. Привлякоха го. Изпълнява Айде за тези пари, иди, дойди и става, и човека има и някакъв опит.
Ами аз, за разлика от повечето водещи, няма да питам за прогноза. Направихме си някакъв анализ, надявам се, че е бил любопитен за миналия сезон. Ще видим какво ще стане през следващия. Много ти благодаря още веднъж, Жорка. Аз ти благодаря. Много ние продължаваме да си говорим и нашите зрители, само 24 часа по-късно, ще видят едно кратко обзорче на сезона в серия А за всички отбори. Ще кажем според нас кой е надскочил очакванията, кой се е справил окей и кой се е провалил. Съответно, ще видим къде се. То може и кой е надценен, наистина, защото аз очаквах от някои отбори много по-нагоре. Да, пак си влиза в темата. Кажете ни в коментарите какво мислите за Милан, за сезона, каква е ролята на Пиоли, на Ибрахимович, на Леао, харесва ли мнението на Валери, считате ли, че нещо му е мръднало в главата и го е напекло слънцето тук, където сме излязли на тази ливада, за да направим видеото. Споделете ни всичко, което мислите. Много ви благодарим, че бяхте с нас. Знаете как да оцените видеото, с палец нагоре, надяваме се, и надолу пак става, всеки си има своето мнение. Коментирайте, споделяйте. Благодарим ви, че сте с нас, че ни подкрепяте. Радваме се, че ни слушахте. До следващия път на Борда Гейм.